хора, съм пълно да ще играем. Hogwarts. Да, ти си текстър пак ли си? Да. И аз, много яко. На мен ми. Нещо не полага. Човек тук вълна да изглежда като стъкло от мене. Много яко. На мен. А ти вълна ли? Значи имам айрон задърван меч. Куда и дати тук всички проблеми? Аз съм мога да намеря вилиджера. Тейчер. Той вилиджера е пред тебе. Хора. Не знам вече дали ще има с такова. Не, даже ще има да по едно CSGO. Скоро ще има по едно CSGO. Той ще ги снима, понеже някакво, при мен какво стана, пътопа не ми снима, снимам само с ленти, So, например, сега виждате Майнкрафта, защото си с лента. Знам, що е. Fallout Shelter. Аз ще го оправя. Добре, значи я ще снимам. Понеже на него му е по-малко минути до 10, пък на мен ми превишава. И Не, аз мога да справя да снимам колкото си искам. на мен ми прекъсва с салапс. И аз снимам с фрапс, само да намеря вилиджер. Топа има някой на голд. Да, хора. Еко. Искаш ли на айрон? О, да. Даде ли го? Да, пуснах ти го. Обърни се, ще го видиш. Тази ще го би трябвало. Ме ми трябвало още айрон за блокове и храна. Аз тук апдейтвам. Ще се направя 4 моркова. Не сме, да може някой пита, вие сте хакови и вие използвате хозуни. Не само ние използваме хозуни, всички сервери използват хозуни, не само ние. Някои гости ние решихме и ние. Ако искате да снимаме и да бием, няма как стане, ако сме без хозуни. Обаче, ако няма хакови тук или ако има... Ако няма хакови, 2-3... ще пръснем. Да. Или ще пукнем, или ще пръснем. Затова ние се сърдете. Ние почти никога не го използваме. Тя го ползва от днеска аз втория ден. Ето е. Днеска сам като играхме, той заснима клип, обаче никой не беше хозуните, никой не си такова килала. Да, днеска си бях изключил хозуните, играх нормално PvP. Иначе... Аз тук съм апдейтнал, ако искаш, ама. Яйцето да направим. Абе, да, аз тявам да го правя с 12 блока. Никой ли не е взел кит? Аз имам 28. Чакай. Кой тъп човек го изложил там, много сте тъпи. Чакай, опа. Трябва ми кирка, ама нищо. Аз ще отива взема. Заеби. Хора, днеска може да има клип на такова. Кажи къде. CSGO. Може и на Исак да има, обаче не ми се играе. Тая игра нещо не ма кеф, не знам защо. Гледах от Тетел 3, то пък. Аз гледах от Дракма. Fallout вече не ми говорите за Fallout, просто много тъпа игра. Fallout ма кеф игра, знаеш колко е яка. Бруталич. Опа, направих чест. Абе, ти си твоето мнение, не на някой. Падат ми личицата. Няма какво направя. Едно айрон не искаш ли? Би било от полза. Да, това е. Опа, ще за малко да падна. Тук има скрит чест. Аз го сложих. За какво? Паднах. Тук трябва да сложим филмурата. Някакво такова гадно. Какво беше филмора? На знака ли? Да. Беше смал.
Що е? Абе, къде са другите? Ние само двама. Ами, от зелените... Да, двама сме. Аз ще вземам голда. Окей. Ще пробвам того Iron меча, колко струва? Не знам. 10. Ще пробвам да се направя и че имам броня. Тя струва по колко? 5 или голд? Да. А голд. Аз съм в повиш... яйцето да го заобградихме. Аз даже съм си изключил килаурата, включил съм си сам критикъл си анти-кнотбак. И аз да им. Ще ви покажа. Тук ако не ви пише килаура, значи не е включен. Има един син на центъра или какво. Ето го. Да. Защото аз ще си правя комбота. Няма да правя нищо. Айде още 6 голд. Голд блока тук е много готин. Много готин направен. Съвсем са лети, обаче тук не е позволено. Да, или ще тикне, или няма ти даде да летиш. Или ще не банни. Те. Ама не предпочитаме, понеже той е най-играйният сървър. След PvP България, Ендерготи. Има и някои други яки сървъри. Да, ама понеже като нямаме премиум Майнкрафт. Те. В PvP България може. Не знам дали с премиум. Не, в PvP България е фри, не е с премиум. Значи може да почнем поредица. Ще видим. Има още време. Няма още време. Няма да се отказваме толкова бързо. Знаеш си, че ми даде броня. Искаш ли каска? Да. Първен меч искаш ли? Да. Аз го пуснах. Аз имам. Айрон кирката колко строя? 10. Даже автоматично ви слага бронята, като сте с хузуни. Имам ли 10 голд? Перфект, 11 даже. Ще дам и кирка дървена обаче. И едно голд, защото то не ми трябва. Че златната ябълка колко струва? Тук я пуснаха. 2. Голд? Ево. Перфект. Чувам тието. Златната ябълка. И златните ябълки, това са години. Имаме 3 златни ябълки и 2 моркова, които сега ще ги използвам. Само един яде. Какво друго? Какво друго направо ходим за диаманти? Ами, ние тук не сме ли ги отключили? Не. Добре. Събирай голд, аз ще паза. Много време такова. Много хора има на това. Събирай, виж, сега ще кажа, 36 голд събери. Добре, що? Не, 46. Що? За Iron меч, Iron кирка, 3 златни ябълки и чейн броня. Ко? Чейн, дет не се намира. Да, не са прайде. Иначе се намира лесно. Беше го апдейтни. Хора може да почнем survival, не се знае. Да, обаче. Кои станахме? Много сме. Жълт, лилав, зелен, син, червен. Като ние сме зелените. Още 4 отбора плюс нас. 5. Опа, не трябваше да го правя това. Аз ще се направя още храна. Само този морков да го изям. Аре! Може сега ходиш на това, че има само един и оня да го убиеш. Кой бе? Няма, ако му видиш, ник не има. Той само е шифна, няма не. Как се казва? Не, когато шифни ти става лилаво. Ама ако искаш да ходим към сините и те са двама. Един е на центъра. Аз съм блок, сега ще направя. Колко имаш? Има стак и 7.
Ще дам още 4 блока. Не, аз така да Ще направя... Ще го направи тук. Ето е, съм върху него бърниса. Къде си? Не. Ето е. От другия отбор. Да, от другия отбор, че да вземат голдец. Триш голд, имам 8. И то 6 за какво го направи? Така сами неща, като почнат да ни бият веднага да вземем. Включи се екстрея. Да, екстрея. Ето, по този начин. Който не знае. В нито изглежда така екстрея. И... Поне за моят текстчър пак да е. В смисъл така изглежда пак на Хрис, не му знам как. Не, често ти виж, изглежда жълто, ти виж, върни се, гледай как е очертано жълто. Това е често. Ако снимам някой път с този текстчър пак PvP, мале, ще е брутал. Много як. На Раучо, вижте, клипа на Раучо е епизод 47 в Ендергод, същия текстчър пак е много як. Да, и на Никито 7 епизод от PvP България може да си... На Раучо и на Никито те го ползват, аз дори не съм виждал. Да, в коментарите на 7 епизод има линк към този текстчър пак на Хриц. И коментарите, ако ви харесва. Поне той като сега, като качи клипа от PvP-то, ако го изгледате, ще видите как изглежда неговият текстчър пак. Окей. Може да не го кача назад. Ще видим. Ако не е хубав, може да не го качим, да. Нещо нас умира. Нали умрях 2 пъти и направих 1 кил. Това за мен не е добре. По принцип правя доста килчета. Паднах! Просто трагедия. Само мен ще пия малко чай, защото съм жаден. Добре, като той се възвърне на своите неща, ще се видим пак. Добре, един чеш да ме бутне от там, защото почнах да строя път, обаче като го видях, добре, ще се обърнах да. И веднага щупих пътя, той стои към нас. Идва ли? Прикривай ма, чули? Ти си скрит. Не такъв смисъл, Само да не паднем тук, че... Ако знаете... Бързо е, човек. Идва ли? Не. Не честно кажи, идва ли? Идва, много ясно. Аха. Там виждам го жълтия, че е... Че. Не! What the... Защо го пия? Рад, как ще паднеш, бе? На мен, че им бронята изведнъж ми събъгна. Тук ми. Бързо е! Его е! Брат, какъв е това хакер? После вика, че ние сме хакери. Яйцето ми щупено. Ето момече его. Жълте явно бил. Да, хора. Тюше, може би. Решавай. Да. Не. Аре малко PvP. Няма се бим заедно, ще бим някакви други. Ама не, то може само 1 в 1. Ще направим 1 в 1 и ще видим после. Искаш ли? Нок. После може да снимаме. На Golden Apple или Potion? Чай, излезе от кода. Много тъпо, искате ли да излезете на лобито? Не, брат. По-точно да. Щом съм натиснала. Да, може до някъде помага за какво не ми се... Кое, бе? Где си, бе? Тук на джампа съм. Golden Apple или Potion? Ти къде си? Идвам. С лъкове. Не, ти дава само лък, не ти дава меч. Баста като. Нали, аз ли ти викам? Айде, избирай Golden Apple или Potion. Аз съм там. Чакам. Ма без Лаура. Без. Сам чай, не му би да ти кажа какво. Антикнотба, опа. Антикнотбак и такова. Кажи го де. Антикнотбак и Criticals. Само ти чули? Да, ок. Аз съм готов.
И почвам. Чакай, бе, ей. За къде, бе? Ти май даже не мога оцеля. Мислиш, че аз съм си ма целя? Ще видим да... Аз не мога да стигна, брат. Ти си спуснала спринта, нали? А? Да, аз дори не знам какво пия. Да, брат? Ти ми дойде някакво кой... Бре, защо ми показа? Най-добър ти се едно, аре. Същата попукам аз. Еда. Някакво са. Аре, ко? Аз та целя. Обимане на сърце са. Бе. Ооо! Беш нас. Понеже клипът ще се качва доста бавно, мисля да го спирам. И това беше цяло. Казай чао, бе. Чао. Аре, бъбър.